Веднага ти казвам първото правило в баскетбола и то е да се забавляваш докато играеш. Останалите правила също са сравнително лесни. Още древната цивилизация на майите е имала спорт, който доста е наподобявал на баскетбола. Имало два отбора, които играят с топка от каучук, която трябва да мине през обръч, поставен на 6 метра височина. 6 метра височина. Само че играчите нямали право да ползват ръцете си, за да вкарват топката в обръча, а само лакти, рамене и бедра. Накрая отборът победител получавал богати дарове, а загубили отбор го принасяли в жертва на боговете. За щастие в баскетбола днес правилата са доста по-нормални и по-лесни, но да започнем с основното. Имаш игрално поле с два коша, поставени на височина от 3 метра и 5 сантиметра. Трябва ти само една топка, два отбора от по 5 души и можеш да почваш играта. Един матч се състои от 4 четвъртини по 10 минути. Всеки отбор се опитва да вкара топката в коша на противника. Около всеки коч има линия на 6,75 метра разстояние, описваща дъга около самия кош. Успешната стрелба, докато си в рамките на това поле, ти носи две точки. Ако си извън него и вкараш, това е тройка, т.е. три точки. По-трудно е, но пък и наградата е по-голяма. За да се придвижваш с топката, трябва да дриблираш. Това е едно от най-важните умения в баскетбола и има супер много правила за него, те ще опитам да ти кажа повечето от тях. Дрибъл значи да тупкаш топката, докато тичаш по игрището, като нямаш право да правиш повече от две крачки без да тупнеш топката, да подадеш или да стреляш към коша. Иначе ти се отсъжда грешка и трябва да дадеш топката на противника. Освен това, дрибълът трябва да се прави само с една ръка. А ако дриблираш и спреш, нямаш право да започваш пак да дриблираш и трябва да подадеш или да стреляш. Ръката ти трябва да е винаги отгоре на топката, защото ако я сложиш отдолу, това се нарича носене. И пак е грешка, което дава топката на противника. Грешка е и ако ритнеш топката с крак. Това не е футбол, нали се сещаш? Звучи малко сложно, но само с няколко тренировки се свиква с дрибъла до такава степен, че спираш изобщо да мислиш за него. Добре, да речем, че топката е в твоя отбор. Това значи, че вие сте в атака. По правило, тя може да продължи 24 секунди. В това време, твоя отбор трябва да задържи топката в очертанията на игрището. Дриблирате, подавате си, приближавате коша на противника. Каквото и да правите, трябва в тия 24 секунди да опитате да стреляте, иначе атаката приключва и топката отива в противника. Освен това, щом веднъж минете центъра с топката, нямате право да я връщате назад във вашата половина. Тази грешка се нарича върната топка. Да. Креативно име, признавам. И ето, направили сте атака, вкарали сте кош, топката е в противника и сега твой отбор се защитава. В защита най-важното е да не фаулираш противника. За фаул се смята всеки физически контакт, който ти дава нечестно предимство. Не можеш да удриш топката на противника, да го буташ, блъскаш, настъпваш, да му правиш суплекс, да го замеряш с кебапчета, всичко това е фаул. С две думи, нямаш право да докосваш противника така, че да го накараш да загуби топката или да му попречиш да вкара. Виж, ако можеш да му вземеш топката от ръцете без да докосваш човека, тогава няма проблем. Нарушенията в баскетбола са два вида – лични и отборни. Личните нарушения се отсъждат при груб контакт с играч на противника, опасни действия и при неспортсменско поведение. Ако направиш лично нарушение, докато противникът стреля към коша, той изпълнява два или три наказателни удара. Два, ако нарушението е в 6-метровата дъга и три, ако е извън нея. Всеки кош при такъв наказателен удар носи по една точка. А ако направиш 5 лични нарушения, нямаш право да продължиш да играеш до края на мача и трябва да те сменят. Отделно, ако се държиш невъзпитано, може да те накажат и с техническо нарушение, а ако вземеш, че се сбиеш на игрището или проявиш прекалена грубост, директно ще те изгонят от мача с дисквалифициращо нарушение. Стигнахме до отборните нарушения. Те се сумират от всички нарушения на отбора. Ако в една четвъртина на матча отборът направи 5 нарушения, петото и всяко следващо нарушение, извършено в защита, се наказват с два наказателни удара за противника. А ако топката вече лети надолу към твоя кош, нямаш право да я отбиваш. И без това човек трябва да е доста висок, за да го направи, но аз просто да ти кажа и така за всеки случай. Останалите видове нарушения вече ти ги казах. Накрая на мача печели отборът вкарал повече точки. Няма как и да завърши наравно. Затова, ако в края резултатът е 85-85, се играят продължения, докато не се определи победител. Това са някои от най-базисните правила в баскетбола. Мога и по-подробно да ти ги обясня, но тогава този видеоурок щеше да стане един час, а за това време спокойно можеш да изиграеш или поне да изгледаш един баскетболен матч. Хайде, че ми се доиграта, ще вадя топката и ще ходя към кошовете в квартала. А ти?